Само хапчетата няма да ви спасят. Това понякога казвам на един определен тип пациенти, които идват на консултация. Съвсем директно. Кофти реклама за психиатър, нали? Има един определен тип пациенти в психиатрията. Те много често имат леки депресивни оплаквания, тревожност, неувереност или панически пристъпи. Тези симптоми могат да бъдат следствие на характерови особености или да са реакция на някакви житейски събития. Тези хора идват в кабинета ми и още в първите минути от консултацията изискват да им бъде изписано лечение. Най-често антидепресант. Те могат да виждат ролята на лекаря като особено значима и лекарствата като нещо много силно, почти магично, което чудодейно ще ги излекува. Отдавайки голямо значение и важност на лекаря и на медикаментите, те често неглижират или тотално изпускат тяхната собствена роля и отговорност в формирането на оплакванията им и в последващия процес на лечение. Много често те тотално прехвърлят всякаква отговорност за тяхното състояние и лечение върху лекаря или пък околните и не са склонни да поемат личната отговорност, която е нужна. Понякога в буквалния смисъл не са склонни толкова дори да си размърдат задника и да положат усилия за промяната и за подобрението в състоянието им. На такива съдури директно им казвам: само лекарствата няма да те спасят. Много често се налагат пациента да направи различни промени в живота си, за да се почувства по-добре. Често при такива случаи ги насочвам и към психотерапевт, който, между другото, също няма магически да оправи живота им, ако те самите не положат усилия. Тук уточнявам, че говоря основно за леки депресивни и тревожни състояния, които са около 80% от пациентите ми в кабинета или на повечето амбулаторни психиатри. При умерени тежки и тежки епизоди категорично и непременно се предписват лекарства. Много е лесно ролята на лекаря да се идеализира и да се предават едни почти свръхестествени свойства на него и на лекарствата. За съжаление, пациентите, които имат подобна нагласа, често са разочаровани, когато поредният лекар и поредното изписано лекарство не помогнат. Тогава те са склонни да обезценяват и неглижират или дори да са гневни на лекаря и на лечението, защото в техните очи само единствено той носи отговорност за неповлияването на тяхното състояние. Много често такива пациенти обикалят от лекар на лекар и от град на град в търсене на поредната жертва, върху която да пренесат изискванията си. Перфектния, уникалния, единствения, най-добрия, най-знаещия, най-можещия лекар, който само той ще ме спаси. Ние като лекари е хубаво да сме наясно, че съществува такава динамика и колкото и приятно в началото да ни се гали егото, прехвърлянето на личната отговорност трябва да бъде върнато като обратна връзка на пациента, за да не влизаме в подобна динамика, която в края си винаги крие разочарование и за двете страни. Лекарите не сме някакви обучени маймуни, които просто и единствено знаят да пишат рецепти за лекарства на конвейер. Друг е въпросът, че някои колеги работят по този начин. Никой не може да извърви твоя път вместо теб и не може да свърши твоята работа вместо теб. Това, което мога да направя като лекар, е да те подкрепям и да бъда до теб по твоя път. Здравейте! Аз съм Васил Румов и съм лекар-специалист-психиатър. Ако това видео ви е помогнало или ви е накарало да се замислите, можете да го споделите и да се абонирате за канала ми, където споделям над 10 годишен професионален опит по теми за психичното здраве и личностното развитие. Благодаря, че го изгледахте до края.